Давай. Денис, аз съм Златомир и днес ще играем Team Equals гостенцето. Дай искаш Мартина. Петно. Не се, бързо, тямам три горе. Тямам три горе. Кой? Кой бързо? Бързо, първо! Да, че. Аз съм с тебе. И не знам как, взимам обсидиан. Той нас спомняш ли с дето си правихме база айпак? Нати обсидиана. Да заградиш яйцето. Ами, трябва да се градим и така, с които имаме обсидиана хора. Да се заграждаме яйцето по-лесно. Чай се направим повече чемпиона. Без да искам се направим 30. Аз съм на... Чай сега ще кажа. Аз съм на 2. Аз съм с дефолт. Аз съм с дефолт, човек, аз съм на 2 чанка и въобще не мога да се не играя. И аз съм на 3. Аз едно и без да снимам играя. А? Ще набереш ли да я трейдиш? Аз вече имам за единия само. Само да не има хакера в тази игра. Ако има хакера, моите заглавиш и... Хакери... Не може да прави, да може да умира да види ако гледа, да? Ако има хакери, на този клип заглавието му няма... Ще го видим. Ей, то тук. На, грейтнаха другия. Два грейтнаха. Абе, чек, правиш ли към мид? А? Направи към мид? Аз правя. Правя към мид, да, да не трябва я. Не разда, аз съм още по-се буду. Аз не знам колко. Аз май не съм почнал да снимам. Не знам да ще почна. Аз съм почнал да снимам, ама имам 2. И да, хора, ще апгрейдна този арен тук. Аз пък строя към мида. Какво викаш? Аз строя към мида. Ама не ми достигнаха блоковете, човек. Трябва... Да се купа тук брони работи и ще строя. Еми, стройте към мида, аз не... Он е айран, къде ти беше го апгрейднала напред или не? Аз го направих с бой. Мида, сега ще май ще го довършим, защото аз май имам нещо. Преди да си купувам брони, така, защото много се забавим. Аз съм се направил като продагирам и едно покам да продагирам. Що е? Не знам, много ми е удобно. Той аз въобще, аз съм на 98. Едно съм спид хакер. Аз като съм с, например, на PvP с Potion. Не, бе, съм да се май. Решка тапки ледърки тук. Чакай малко. 2 диаманта ми трябва, точно. Това не действа, аз сега си изпъкна само един диамант. Аз имам диамантите. Да, сега хора ще се оборят на диамантите и... Това е нашата база. Ще ме обърху. Аз ще чида на мида малко къпити. Yes. Поне хората да гледат малко PvP. Нали? Няма да им стане интересно само да се отдействаме. Айде, ето се. Ого, аз и ти искам. Айде. Не играем с това. Дай, чупи го. Аз ще го чупа. Бясно! Бясно! На мен не... Ай. Чай да си купа пазоли. За кот. Ай да ръчнем съседите им. Нямаме колко. Просто дай да ръчнете и тези разум. Зелените ила да ръчнете, те са два и тук. Точно. Чакай ма. О, браво. Чакай. Чупете. Така.
Единия ти го уби, единия аз. И имаш ли блокове? Да. Някой направи някаква глупост там. И не е считал половината път. Някакви фулвири ги ръшкат. Ай, ги ръшнем. А те аз ръшкам и те. Ай. Ама те са фулвайренки. Не. Чай поне малко е те. Оп. Аз съм още база да скупане само да и аз мога още 5 минути. Уху. Май ще направя чао в следващото. Как бе? Да, и аз. Ще кажа здравей, какво да кажа, бе? И аз умрях, защото от някаква фулайранка е на митата и че може да чупиш пътека. Да, ще я щупа. Аз като ми свърши клипа. Този клип, ако трябва да ще направя 3 части да го свършим. Колко съм нужен? Той аз мисля да направя. Но 2 части, поне да свършим играта. Защото като ние свършим. Чакай, диамантите как бежа. Охо, как ще да падна. Диамант. Не убирай диаманти, защото аз ги отгрейтвам, да знаеш. Или убери го, защото аз го открина. Аз пък отгрейтвам диамантите, тъй че. Не ги убирам. Аз като се изтрих човека. Това кое беше, как се казва? Аз като си махнах пак хлеби, голда хични ми лаги. На мен ми тъй, това е заради мода май. Защо ги оправя? Аз ги отгрейтвах. Аз хлебна ти, аз ти ги хвърлях. Къде бе? На генератор? Тъля. Ами аз имам да ги отгрейтна. Аз събирам пак да го отгрейтна, тъй че. На Макс аз пък събирам. Ти обрали голда? Не. Учим си, защото аз сега събирам да го апгрейдя. Майна, не. Придявам се. Ще апгрейдя на други айран, като гледам. После виж видеото да виж, че има фулайранка на мит. И да, хора, надявам се това да е... Надявам се това да ви харесва, сега ще почнем чалите. Да, и на мен ми е така. Да, много ви е харесал клипът. И Лайк, коментирайте. И Сането ще има. И да. да, чао.